Лице в лице продължаваме с Росица Борджиева. Без страх ще кажа една от звездите на българската естрада, която обаче изчезна последните десетилетия. Както от сцената, така и от България. Днес тя е тук ексклюзивно в студиото на Лице в лице, заедно със своя син Юлиан, който е организатор на голямото и завръщане концерт в зала България на 29 април. Но преди да говорим, една кратка визитка за зрителите, за да си спомнят коя е Росица Борджиева. Тя се стопи като сняг в косите ми. Росица Борджиева печели награди на едни от най-престижните фестивали. Златния Орфей, Червеният Карамфил в Сочи, Песни за морето в Рошток. Солистка е на ансамбъла на строителни войски цели 17 години. Участва в конкурси в Индия, Испания, Португалия, Дания, Германия, Куба, Малта, Белгия. Това е част от биографията на поп-певицата. Мила вакансия, пазете идвам те спомени. Зимна ваканция е последния хит по текст на Петя Добарова и музика на Тончо Русев, след който Росица Борджиева замлъква за родната сцена и заминава за Италия. В Италия певицата преживява най-щастливите, но и най-тъжните си моменти. С голямата си любов балетистът Марио Пейчев са заедно в живота и на сцената. Тя пее, Марио танцува и успехите им не закъсняват. Борджиева работи с оркестър Стефано Рей Бенд. Стига до финала на музикалния фестивал в Наполи, започва да преподава пеене на млади таланти. Марио става шоу-продуцент и изпълнителен директор на едно от големите нощни вариетета на Апенините и основава група за модерен балет. На 35 годишна възраст балетистът Марио Пейчев умира от рак. Последната му изява е на продукция на неговата школа. След загубата на голямата си любов, певицата намира утеха в работата си. Като вокален педагог, тя готви изпълнители за издания на някои от най-известните музикални формати. Ето сега на живо. Защо напуснахте България така и пълно мълчание запазихте толкова години? Аз съм сигурен, че много от зрителите на BTV сега са си спомнили за вас. Преди да напусна 1992 година България, бях много пътувала. Аз тогава работех в строителни войски и това не ме беше първото пътуване. Но първото напускане Първото напускане на България, но тогава в 1992 година трябваше да взема едно от най-трудните решения в моя живот, заради любовта. Исках да имах семейство, исках да бъда щастлива със семейството си. Беше роден Юлиан. Искахме да обединим усилията си с моя съпруг, с Марио и да заменим. Марио е искал да пътува? Да, и вие една го година преди това Арабеск, студио Арабеск, където той беше солист, беше на едно голямо турне в Италия. Харесала му Италия и така решихме просто. До този момент аз в Италия не бях била. Бях в много други страни по света и решихме просто да заминем. Така, инстинктивно вземах това трудно решение. Без подготовка, без контракти, без нищо. Не, имахме подготовка, това току-що казах, че той беше вече, беше вече там на едно турне. Видял е, че има и школи за преподаване, да кажем, на танц, защото той можеше да направи и това. И така заминахме. Там в Италия май са и най-хубавите и най-тежките ви години, нали? Да, хубави години бяха много, но действително съм прекарал много хубави и много трудни моменти, както казах. Но трябва да ви кажа, Юлиане, че... ти помниш ли баща си? Как? Помниш. Помня го. И то само с хубави спомени. В смисъл такъв, ако аз сега съм мъжа, да кажем, или полумъж, какъвто съм, е благодарение... На колко си години? 25 на 2 юли. Ти си голям мъж, готов за женене, как? Не, има още време. Така ли? Да. Никой си пада Аз по ранните бракове. На 25 години вече имах дъщеря на 1 година. Сега времената са малко по-различни. Марио, когато се оженихме, защото аз съм по-голяма на години от него, той беше на 24, на 25 години. Да, така че и неговия баща беше... Беше млад баща, като Митко, да. Какво да ви кажа? Промених посоката на житейски си път, но вие да бяхте кажем... звездато, много популярна. Как човек се реша? Как се чувствахте там? Не ви ли липсваше това да ви ръкопляскат, да ви аплодира, да ви канят на някакви хубави места? Аз имах нужда в този момент от моя живот от любов. Имах нужда от семейство и го срещнах.
И така стана всичко. Това е. Значи човек в името на любовта зарязва независимо от това, че изпитах много голяма болка от това, което се случи. Колко време Аз съм живяхте една с щастлива бащата жена, на Юлиан? защото преживях това чувство. Колко години живяхте с бащата на Юлиан? 13-14 години сме били така заедно. От какво После се се отиде случи. толкова рано този човек? От онази неизлечима болест. Рак. Но вие продължихте да работите в Италия? Не Аз спряхте. продължих, защото в този момент, в който го загубих, бях в една много неясна ситуация. В смисъл такъв, че току-що бяхме вземали една къща, един апартамент и всичките му там неща с банки, отношения. Юлиан беше на прага на пубертетната възраст и аз трябваше да се справя. Намирах само упование там, защото вече бях започнала. Работих с един оркестър преди това, но напуснах оркестъра и започнах да се посвещавам повече на преподавателска дейност. А пробвахте ли да станете певица там? В страната на пеенето. Това нали, исках от да ви най-красивите кажа, че песни. аз промених посоката на житейския си път, но на пеенето не съм отказала. Участвала съм многократно в много участия, да кажем. Пея постоянно, аз и до сега пея. Сега по-лесно на италиански ли пеете, отколкото на български? Италиански е хубав език. Да, той е много мелодичен и е близък до българския. Там е родено, да. Да, много по-отворен език е. Аз дори самата съм се поправила малко пеенето, защото е по-лесно да се каже луна или пък да се каже не ми идва сега една дума с и ш, и ч, и ща. Затова българските певици казват благодаря. Да. Вървя. Без да отнемам от достойството на нашия език, разбира се, на български език, но за пеене определено е благодарен език. Юлиана, ти си израснал в Италия, нали? Да. Колко години живея там? Там си завършил училище? Общо взето 19 години горе-долу. Коя страна чувстваш за родина? България или Италия? Честно казано. Честно казано, разбира се. Мен България си ми харесва. В смисъл, значи Италия е много хубава. В смисъл има яденето... Много хубаво кухнята ядене е има. много. Най-хубавото ядене на Да. света И има хубаво там. вино има също. Хубаво вино, И хубава грапа има. Всичко, което аз обожавам. Аз завърших там хотелиерство и просто на 18 години реших, че искам да обикалям. За моята работа специално е много важно човек, ако иска да се развие, да обикаля. Бях в Лондон, бях по корабите, срещнах се с милиони хора в цял свят, смисъл и... И избра България. Избрах България, защото мисля, че дойде момента да направя нещо за майка ми, което... Разкажи. Между другото, ние споменахме в началото, но за нашите зрители да кажем, че Роси ще има концерт на 29 април, нали така? Роси България ще има 29 концерт. април, да. Този концерт е подарък от сина Юлиан, нали така? И той точно сега- така. Това е невероятен жест. Казвам ти го като майка на момче. Сина да се сети за такъв жест на майка. Значи тя винаги... направи. Това Тя е България уникален много жест. обича. Винаги искала да се връща такова. Просто много е трудно, защото като нямаш един менеджер, някой, който да ти уреди нещата, не е никак лесно. Но ти толкова ли я обичаш, че заради нея го правиш? Аз мисля, нали? че обичта се доказва, не е нужно да си каже. Смисъл, ти каже, обичам те 10 пъти. Важното е човек да го докаже с жестовете. Плюс това аз не останах само с нея. Тук имам роднини, баба, чичо, нали, кака ми, те са близко до мене, помагат ми и тия неща аз имах нужда и плюс това исках просто да я направя щастлива, да се върне на сцената. Наистина ли е негова идеята, Роси? Абсолютно. Има и нещо такова, когато малко загърбихме този труден период, той подрасна, започнах просто да имам желание да се върна към голямата сцена. Аз говоря за голямата сцена и в много често разговаряйки си и казвам, Милка, колко е хубаво. Трябва да направя един концерт. А когато съм се идвала тук, моите приятели никога не са ме изоставили. Кои са ти приятелите в музиката? Много, почти всички приятели, но по От всички това поколение колеги, да певци кажем. поддържате ли връзка с всички тях? С всички не е невъзможно, но имам, да кажем, устроителни войски
моите колеги, с тях поддържам постоянно връзка. Ето Ролин, например, той ще бъде мой гост. Не е тайна, нали? Написано в афиша. Добре, защото има изненада. Мисля, че ще изпеем една песен. Мисля, че коя песен ще изпеете? Няма да ти кажа. Тайна. Какво да кажете не на мен, на зрителите да ти кажа? Сигурно ще бъде. Не е изненада, но ще се подготвиме достатъчно. После аз бях много... С Тоника СВ няма да изпея нещо, защото тук вече нямах практически възможност да се срещна, време да направя нещо. Много съжалявам за моите големи приятели, за Ева и Гого, и си позволявам просто винаги, когато имам възможност да ги поздравя. Чувахте ли се скоро? Знаете, че Гого е зле, да се надяваме, че всичко... Не съм се чувала съвсем скоро, но ми позволите просто да му отправя един сърдечен поздрав. И разговаряйки, и той казва... Дайте още подробности за концерта, дайте. Много интересно. Колко песни на български, колко песни на италиански? Аз имам много интернационален репертуар за това, защото аз много пътувах. Първите ми песни български, които направих, имах чувството, че те определиха по-нататъчната ми съдба. Една песен на Захар Георгиев, "Пътеки", да кажем. Има чисти човешки пътеки, искам вечно по тях да вървя. Аз не се спирам от тия пътеки постоянно. Но и когато съм излизала в чужбина по работа, по линия на различни институции, аз винаги съм се подготвила. Аз имам една арабска песен. Изпяла съм едно прекрасно фадо, испански песни, английски песни, навсякъде, като един реверанс, нали, към хората там, които отиват и които не. Искам да стане един хубав музикален празник в уважение на всички хора, които си спомнят за мен, които са мъжа, и да се запознае с младите хора, които толкова много обичам. За това. Защото аз имам намерение да направя и да преразкажа този мой опит, това мое преживяване. Певците контактуват повече с хората чрез тяхните послания, чрез песните. Може моя опит, дали професионален или личен, да помогне след време на някой. Защото аз, когато изхождах от моята ситуация, да кажем, прочетох доста лични автобиографии, за да разбера нещо, как се реагира. Защото в такъв момент човек има чувството, че живота го прави само на него, което не е вярно. Този труден момент с вашия мъж. Да, случва се на всеки просто. Най-голямата ми борба беше просто там. И какво открихте в тия биографии? Кое е разковничето? Човек да надживее, да оцелее? Разковничето е човек да намери сили да реагира, защото когато реагираш и се справиш с трудностите, разбираш, че си силен. Но пък не мога да не благодаря на Господ, че разбирам, че имам силен характер. Да, много важно. Да. Силният характер. Разбрах го. Костваше ме доста дълго време, но пък успях да се справя. А изпадна ли в ситуацията, в която да казваш защо на мен ми се случи, защо аз сега оставам сама с дете? Точно заради това четох, за да разбера, че не се случва само на мен. Животът е изпълнен и всеки от нас преживява рано или късно такива моменти. Разколеба ли се от нещо в този момент? Има проблеми повече с самата себе си, може би. Точно за това, защото в този момент разбрах, че какво съм направила от себе си. Когато съм била опинена от любов и съм загърбила всичко и съм тръгнала. Това разбрах. Но полека бях заобиколена от обичта на близки, на приятели, на колеги. Остава ли Росица Борджиева в България след този концерт или се връща в Италия? Знаете ли, аз ще продължа просто да контактувам с българската публика. Трудно ми е да правя. Просто казвам навсякъде планове. Дали оставам. Окончателно не знам дали ще остана за това, защото Марио погребам там. И някой път, когато ми е тъжно, аз просто първото нещо, което отивам на гробище. Имам и ученици, които клас с пеене, на които трябва да завърша годината и други някои практични неща, но мислене със сърцето си. Никога не съм се срамувала от моите корени и не мога да забравя, че съм българка. Мога да кажа само с гордост, че съм един добър посланник на българската музика. Да не кажа. Роси, много ни беше приятно. Благодаря от сърце. Благодаря на вас. Радвам се, че голяма част от аудиторията са си припомнили вашите песни. Надявам се искрено. Вижте какво остава след много кратките реклами.